Добър вечер, уважаеми зрители! Здравейте! Отново сме заедно, отново на горещия стол. Да, вече е много горещо, но истинското лято тепърва започва, уважаеми зрители. Така че тази вечер отново нашата любима докторка, доктор Ботева, е с нас. Той е с вас, защото цяла седмица я търсите. Ето сега отново ще бъде с нас. Да, ще говориме за възпалителния процес. Причините и доколко здравословното състояние на самият организъм и състоянието на имунната система са важни, дали ще се разболеем изобщо дадена инфекциозна болест, определена като инфекциозна, как ще протече, каква еволюция ще има и дали ще оздравеем или ще хронифицира. Защото както винаги ни стига времето. Така, за да направим и хронологията, т.е. връзката, логическата връзка между това, което разговаряхме в предходните две студия с вас, нали, разговори тук. Темата беше и продължава да е, защото тя е много дълга тема и много информация има интересна по темата, а пък възпалителните заболявания са една голяма група от болести, засягащи всички тъкани, различни тъкани и органи. Така че е важно това, нали, което аз съм достигнала като информация, да го споделя с уважаемите зрители. Темата бяхме така я озаглавили и тя продължава да е така. Теорията на микробите или теорията на терена е по-адекватната и правилната, една от двете теории, за да обясним причината за възпалителните заболявания, които имат инфекциозен причинител, микроорганизми. Това, което казах току-що, нали, дали ще се разболеем, как ще протече заболяването и дали ще оздравеем или проблема ще хронифицира. И в едната и в другата теория не казвам, че абсолютно едната е грешна, другата е правилна, но тъй като конвенционалната медицина се е насочила предимно под въздействието на фармацевтичната индустрия да вярва, че ние сме жертва на бактериите, вирусите, гъбичките, паразитите и много малко можем да направиме. Всъщност, холистичната медицина не гледа така на нещата. Взаимодействието между болестотворните микроорганизми и човешкия организъм е много по-сложно, комплицирано и в крайна сметка основният победител трябва да е човека, ако ние знаем как да се грижим за здравето си. Но давам конкретни неща, които ще кажа, които потвърждават това, че теорията на терена, т.е. какво състояние ние поддържаме здравето си, е не по-малко важно от това да избягваме условия, в които можем да се инфектираме от сериозни болести, които засягат различни тъкани и органи. Така, разказвах в повече предавания за лечебните реакции, които са неизменни при пациентите, с които работя. И както казах и тогава, тези лечебни реакции, както и вие казахте миналия път, ама значи с болка си отива проблема. Да, това е една от разликите между гледната точка на конвенционалната или алопатичната медицина и холистичната медицина. Конвенционалната медицина, разбира се, нейната цел е да се пребори с заболяването, но се оказва, че не в редки случаи, не казвам винаги, става така, че лечението с медикаменти е симптоматично, т.е. целейки се да се излекува човека, всъщност ти потискаш симптомите на изцелението, защото всички тия симптоми, които ние ги познаваме и сме изживявали многократно в живота си, температура, втрисане, болки, ако говорим за респираторна инфекция, болки по мускули, стави, кости, които в последните кашлица... Аз ще да ви прекъсна, доктор Ботева, защото примерно говоря, защото много често и даже и много често се случва това, неправилно лечение. Усложняване във времето при неправилното лечение и се довеждат и до други заболявания, които внушават още повече. Да, разбира се, точно това казвам. Как ще протече, как ще протече едно заболяване? Тук вече къде е грешката? Има оздравяване от пациента или от лекара? Ние не можем да обобщаваме. Аз не мога в никакъв случай да си позволя да обобщавам, да критикувам, да осъждам в никакъв случай. Не, имах предвид, ако пациента започне да се самолекува. Зависи от много фактори. Всеки случай е много индивидуален. Има много хора, които наистина дълги години успяват да се преборят с респираторни инфекции, без да стигат до антибиотично лечение, без да влизат в болница. А са имали случаи, в които са инфектирани от дихателна инфекция и доста значими, силни симптоми. Но успяват да се справят сами. Едни предпочитат холистична медицина, хомеопатия имам предвид, други предпочитат енерготерапия, диетика и лечебно хранене, лечебни масажи, гладуване и така нататък. Други пък решават да комбинират холистични терапии. Не можем да обобщаваме в този случай. Разбира се, че има случаи на остри, тежко протичащи инфекции, в които
е животоспасяващо да се отиде при лекар и да се влезе дори в болница. Нали, така че ние не можем да обобщаваме, но аз казвам една по-различна гледна точка от това, което е стандартната при повече колеги, и то съобразно не е някаква теория написана от някой, а съобразно моето лична опитност, която вече е 35-та година като енерготерапевт. Тези лечебни реакции, които казах, нали, по принцип, за да се диагностицира един човек с инфекциозно заболяване, нали, принципът е такъв. Имаш симптоми, правят ти изследвания, откриват някой микроорганизъм и казват, имаш вирус, бактерии, нали, гъбички, по-рядко паразити. А между другото, паразитните болести са много по-чести. Паразитните причинители, на които официалната медицина, конвенционалната медицина не обръща достатъчно внимание, са много по-чести причинители не само на възпалителни заболявания, но и на заболявания, които се определят като генетични, като множествена склероза, като злокачествени болести, при аутопсия на хора, които имат невродегенеративни болести, не всички, но има такава тенденция, и злокачествени заболявания след, нали, тяхната смърт, се открива, че тялото им е пълно с паразити. Но не само, дори и при други заболявания. Но някакси борбата с паразитните заболявания, освен ако нямаш домашен любимец, от който може да се разиш, някакси в страни от фокуса и се търсят най-вече вируси и бактериални причинители, евентуално гъбички. Така, тези лечебни реакции, които казах, те трябва да се направят, за да се изхвърли това, което казах. Увредените клетки, микроорганизмите, които са се развили междувременно в този увреден вече терен, писачинки, камъчета, кисти, ако има и така нататък. Но аз съм имала и други случаи. Значи, миналия път разказах за случаи, в които пациента не е диагностициран с конкретен инфекциозен причинител, но има симптоми. И по някакви симптоми. Може да не е от този орган, който започва лечебна реакция от енергията. Така, но имам и обратни случаи. И се открива съответен микробен причинител в секретите, които човека изхвърля, дали ще бъде през червата, нали, с изпражненията, вагинално, чрез урината или дихателни пътища, се открива след като аз започна работа с него. Но той се изхвърля този микроорганизъм и това, което той е причинил тялото, и след това приключва, нали, и клинично, и като обективна медицинска находка, вече той не се намира в съответният биологичен секрет. Имам и обратни случаи. Хора, които дълго време се борят с някаква инфекция, доказана. Примерно инфекция на пикочни пътища, доказан причинител, симптоми много дълго продължават, месеци наред, антибиотично лечение, сменят се антибиотици, нали, прави се най-доброто, витамини се дават и така нататък, но тази инфекция персистира във времето. Тя продължава месеци наред, а понякога дори и години. Или жени с инфекциозни възпалителни заболявания на полови пътища. Доказани инфекциозни причинители. Отново борбата е доста активна, но жената продължава с течение да има много често вагинално течение. Нали, тук говори за възпаление на отделителни пътища и пикочни пътища и на полови пътища. Жената може да има и сериозни менструални смущения, обилна менструация или липса на такава, прескача менструалния цикъл, силно болезнена, проблеми с овулация или липса на овулация и така нататък. Тогава имаме микробен причинител, с който медикаментозна терапия не се е справила и симптомите се задълбочават във времето. Защото може да се получат и вторични възпалителни огнища. Идва пациента на лечение и съответно тези симптоми, нали, ако човека има парене при уриниране, да кажем циститни оплаквания, които, пак казвам, са изолирани от определен причинител, тъмна урина, пишкане, нощем много често или през деня, многократно, нали, посещение на тоалетната и жената, нали, тези симптоми, които ви казвам, тези симптоми престават. И микроорганизма престава да се отделят, нали, последващо или по време на терапиите, или след като приключим с работата, нали, отиват и както симптомите са се изчистили, нямат вече симптоми, съответно, нали, съответният човек, така и изследванията показват, че урината е чиста и нали, няма такъв възпалителен фактор в полови пътища. Но тук, понеже темата... Дълго ли е лечението, честно казвам? Вие казахте, че няма определено време, в зависимост от заболяването. Лечението, което аз провеждам, да говорим за моят опит. Значи един цикъл на лечение, който аз препоръчам при хронични страдания, обикновено хората идват с такива. В смисъл, те дори и симптома, който ги е довел, или групата от симптоми, съвкупността от симптоми, дори да датира отскоро, от няколко седмици, да кажем, и да не е хронифицирал процеса, но в хода на лечението, тъй като аз и в други разговори, нали, тук съм казал в това студио и нали, в други студия,
тъй като всички тъкани и органи, които имат някакви нарушения, може да са морфологични, може да са функционални, но имат някакви нарушения в различни тъкани и органи, всички те се обаждат и започват там активизиране на лечебни процеси, които пациентите си ги изживяват. Така че, за да може да стане това пълноценно пречистване, защото става наистина такова пречистване и на кръвта, да се стимулира имунитета, да открие къде има и клетъчния, извънклетъчни имунитети, всички тия процеси, съня, храненето, защото и върху тях много силни лечебни промени се получават от енергията. Казахте кръвта. Извинявайте, че ви прекъсвам, но важен е въпроса. Кръвта, циркулирането, черния дроб, каква играе много важна роля за това нещо. Да, разбира се, кръвта, освен че носи кислород и хранителни вещества, трябва да се види черния дроб. Тя носи много метаболитни отпадъчни продукти, които трябва да се елиминират. Въглеродният двуокис при издишване, отпадъци в червата, филтриране през бъбриците и така нататък. Така че кръвта носи както и продуктите на живота, кислорода и хранителните вещества, така и отпадъчните продукти. Безспорно. Дори и най-здравият човек, всеки ден си образуват неговото тяло токсини, това се знае. Безспорно. Да. Сега, понеже темата за вирусните заболявания, особено от COVID насам, стана много актуална и стана една в част от обществото. Мисля, че тогава, 2021 година, по-голяма част от обществото беше паникьосано от този смъртоносен вирус. Смятам, че във времето толкова други събития се случиха информация, че общо взето хората, голяма част от будните хора разбраха за какво става въпрос, какво представлява SARS-CoV-2. Сега няма време да говорим за това. Ако искате в бъдеще време, можем да дискутираме това, което аз знам и вярвам в него на базата на Ето, другата седмица ще говорим с доктор Кантарджиев. Между другото, много хубава тема, биологичното. Това е изключително. Аз съм изключително и се радвам, че той поставя тази тема. Дано наистина да има интересни неща, най-вероятно, които има да сподели. И аз имам по темата. Затова ги правим тези лекции в момента, защото хората трябва да се запознаят абсолютно с всичко. Тук, понеже знаете, тези противоепидемични мерки, които бяха наложени доста така агресивно и категорично от медицинския консенсус, и от специалистите, които така ни учиха как да се защитим профилактично, какво да направим да се защитим, маските бяха една от противоепидемичните мерки. Темата за маските е много дълга. Аз искам един конкретен пример да дам, но факт е, после се оспори това. Разбира се, сигурно определени хора продължават. Виждаме и сега, че има хора, зимата по-често, сега много рядко, но има хора, които станаха такива любители на маските и така вярват, че тя ги предпазва, че така и не си научиха урока тогава, но както и да е. Но аз искам първо за маските. Маските са изключително вредни за здрави хора в една естествена среда. Маските са важни и трябва да се слагат, ако ти си инфектиран, ако имаш симптоми, ако кашляш, кихаш и имаш симптоми, така, и се налага да отидеш в обществото. Това е уважение към другите хора. Естествено, че ти тогава си заразен носител. Така, дори и от близките хора също трябва да се изолираш. Така, от уважение към техния живот и здраве. Маските са адекватни в инфекциозните отделения, при хирурзите, затова не го оспорвам. Но колко спират също точно това нещо? Това е друг въпрос вече. Не. Въпросът е много ясен. Ако почнем за маските, няма да ни стигне времето. Но първо и най-прецизните маски с най-малките отвори, то е като да си сложиш комарник, ама такъв комарник, че през една дупка да влизат много комари. Така, аргументацията беше но те тия вируси не хвърчат сами в пространство, въздуха, а те обикновено с човешки пръски, а пръските не би трябвало да минават през отворите. Така, маските водят до няколко много тежки увреждания, потенциално. Първо, те влошават качеството на дишане и организма се получава хипоксия. Ниски нива на кислород. Не влиза достатъчно кислород в белите тръбове, оттам към кръвта. Хипоксията е един от най-опасните състояния на тялото. Тя може да доведе до инсулти, до инфаркти, до възпаление на различните тъкани органи. Да, недостига на кислород. Недостиг на кислород. Се достига до дихателните пътища, до мозъка, точно така. до кръвта. Особено вредно за децата. Здрави деца по цял ден бяха с маски. Това беше ужасно. На изпити отиват с маски. Интелектуалните качества силно снижени. Задушават се. На тях им трябва кръв, за да могат да възпроизвеждат познанието. Получава се депресия. Имаше и психологически елементи важни. Едно дете има нужда да гледа експресията на лицето на учителя, устните му и така нататък.
Хипоксията е един опасен фактор, който може да доведе дори в някои случаи до много тежки заболявания, дори и злокачествени заболявания има връзка. Ако имам време, ще разкажа някои експерименти, които са доказали и в началото на века, и в съвременно време, как хипоксията, ниските нива на кислород, е една от най-големите беди за здравето на човека и може да доведе до рак. И какъв е механизмът, по който това може да се случи. Второ, когато ние дишаме с маска, между маската и между устата и носа, лицето, се получава насищане на средата, на въздуха, защото имаме едно пространство с въглероден двуокис. С прецизни апаратури, гледала съм видеа, с прецизна апаратура се замерва нивото на въглероден диоксид или двуокис между маската и между устата. Ние всичко гълтаме Още първите минути става такава висока концентрация на издишания въглероден двуокис, че ако това нещо е примерно в една работна среда, моментално човека трябва да излезе на чист въздух, защото това е силно токсично и опасно. И третия фактор, който е също много важен, и ще ви го разкажа точно с примера, който аз го четох. Група родители в Флорида на възраст, техните деца са на възраст, това са будни мъже и жени, вземат маските, които техните деца са носили. Децата са цял ден в училище. Децата са на възраст от 6 годинки до 11 годишна възраст и също вземат и няколко маски на възрастни хора. И решават, тези маски са слагани по джобовите, мачкани, пак са слагани, защото една маска, за да свърши своята наистина дейност относително по протекция, тя функционира точно 20 минути. След 20 минути е компрометирана. Има ли дори и лекар, който на 20 минути да се сменя маска? Не, няма такова нещо. Още едно нещо има. Маските, хирургичните, са направени от синтетичен материал и този синтетичен материал на много хора бяха направили биопсии в бели дробове, които по цял ден носиха маски. В Великобритания откриха, че тези синтетични влакна от топлата влажна среда са вдишани и са образувани тежки фиброзни. Те са вдишани в белите дробове и са ги увредили. Така, случая с децата. Какво се случва? Родителите вземат маските. Минути, докторе. Колко? 19 минути сме до тук. Ага, добре. За маските само и да приключиме тогава. И ще продължим в един следващ момент. Маските се носят в лаборатория да се види какво има на тези маски. И се оказва, че в маските, в лабораториите са, в тази лаборатория, които са изследвани, са открити 96 бактерии. И не само бактерии, и други патогени. От тях 21 са болестотворни за човека и от тях 11 са особено опасни и 33% са резистентни на антибиотици. И сред тях има бактерии като стафилококи, стрептококи, борелия. Борелията е причинител на лаймската болест. Да. А тя, според научния консенсус, се причинява от ухапване от кърлиш. Да, но тия деца са били напълно клинично здрави, но те имат в устната си кухина борелия, която борелия контролирано не се размножава. Тя е попаднала там. Това е едно от доказателствата, че телата на хората не са стерилни. И каквото и да изолираш от тяхното тяло, това е много относително дали симптомите, които този човек има, са причинени точно от този микробен причинител. Така че тая вирусомания да сатанизираме вируси и бактерии и да елиминираме ролята на човека в грижа за здравето и състоянието на имунната система като най-важната, просто смятам, че не отговаря на истината. Добре. Да. Сега, какво да кажем още на нашите зрители? Малко в шок ще дойде това, което казахме до тук. Нека да завършим по друг начин. Да. Да не се страхуваме, да се оставяме на слънцето. Разбира се. Да се оставяме на слънцето, на чистия въздух. Абсолютно. Из планините, горите и така нататък, за да може наистина организъма ни да маема повече кислород. И то казвам боров кислород, колкото може повече през боровите гори да се ходи, за да може наистина нашите дробове да са чисти. И имунната система да е казвам, здрава. Да, и имунната система ще изградиме по-здрава. Разбира се. Сега, може да кажем така, че започва лятото вече. Да. Ами ще ви пусна малко да си починете от мен и на есен са песен. Какво ще кажете? Живот и здраве, да, нека така да бъде. Ами, още много малко време ни остава, така да кажем, и ние в отпуска. Да. Така че... Хубаво лято на всички. Да знаете, че до голяма степен здравето е във вашите собствени ръце. Как се грижите за храната, с пълноценния сън, как се справите с стреса. Всичко това, което казвам, ви казвам, не се плашете маниакално от бактериални причинители, от вирусни, но хигиената е много важна. Ежедневния душ, миенето на ръце,
Смяната на бельото, движението, пълноценния сън и любовта и щастието са най-силните лечители. Ви ги пожелавам в изобилие на всички вас. Дай Боже, много хубави пожелания имаме. Уважаеми зрители, минахме 20 минути, но ни се сърдете и шефа няма да се сърди, защото, честно казано, хубави работи казахме. Лекциите са невероятни. Продължаваме, няма да спреме. А сега не спираме, уважаеми зрители, една хубава реклама и след това отново с вас. Ние казваме едно огромно благодаря.